Искам да благодаря на всички, че се отзоваха на поканата ни за днешната среща. Искам всички да знаят, че към настоящия момент няма нужда от паника, няма нужда от притеснения от страна на жителите на нашия регион. Всички проби, които са подадени към настоящия момент за коронавирус, са отрицателни. Към настоящия момент очакваме заповедта от Министерски съвет за изпълнение на нови мерки, свързани с превенцията на коронавируса. Това, което в момента се прави, е съгласувано с предните заповеди от страна на Националния оперативен щаб. Осъществява се необходимия контрол към хората, които са в карантина, както и контрола на граничния пункт Дунав мост. Проверяват се всички влизащи на територията на страната и при получаването на конкретните заповеди от днескашното извънредно заседание, утре ще бъде свикан областния оперативен щаб. Както го обявихме още в петък, в 14 часа ще бъдат взети конкретните мерки по заповедта за изпълнение. Господин Милков, страна на общината, какво се предвижда? Община Русе е в тясна връзка с областния управител, следим обстановката, заместник мета, който е отговорен за здравните въпроси и хуманитарните на терен. Всички мероприятия днес са прекратени. Имаше едно голямо мероприятие в КНФ център, съобразно задачите, които ни бяха възложени, защото общината тук не е водеща, а изпълнителен орган. И още сутринта по разговорите с доктор Никола от Регионална здравна инспекция, след ние разговор с доктор Кунчев, мероприятието беше прекратено. Органите на общината в сферата на сигурността, в сферата на здравеопазването са в готовност да изпълнят всяка задача, отдадена от държавата и да сме в постоянна готовност. Затова са ми преобластни управители. Ясно е, че мартенски музикални дни ще бъдат отложени. Какви плащания са извършени до момента и могат ли да бъдат възстановени във връзка с провеждането на фестивала? След щаба утре ще можем да вземем такова решение. Иначе са изпълнени бюджета на мартенски музикални дни, го знаете колко е голям. Договорите са сключени и разписани. Всички лица, които ще участват, вече са ангажирани и са разплатени. Тоест за нас надеждата ще бъде при евентуално неблагоприятно стечение и твърдо вече невъзможност да се осъществи мартински музикални дни през март. Идеята ни е дали може да се отложи, а не да се елиминира за годината. И в такава насока вече съм възложил разговори на нашите екипи с изпълнителите. Просто в момента няма решение за отмяна на... Няма, ние стоим на стендбай, чакаме държавата да даде окончателно решение. За момента това е препоръка. В момента, в който на задължат да няма такива мероприятия, ще изпълним всичко, което държавата казва и се опитвам да минимизирам загубите за русенската общественост, като финанси и като културно мероприятие, като само бъде отложен фестивал, а не да бъде като цяло отменен. Като казвате, че няма решение, имате ли, че не сте получили тази заповед или, защото ние, доколкото знаем, той министър ги забрани вече? Боюбанов. Да. Това са устни разпореждания, казани по телевизора. В момента съм преобластния управител. Неговата администрация извършва ежеминутна справка в системата. Очакваме да видим писменния текст, който ще изпълним. Да. А сумата, която сте изразходили до момента, бихте ли могли да посочите? Е над 300 000 лева. Колко? Над 300 000 лева. Над 300 000. Предвиждате ли някакви рестрикции, свързани с учебния процес, с деца, ученици, които участват в масови прояви? Разпоредил съм днес всички тренировъчни процеси да се спрат и децата, освен от училище, да не участват и в такива мероприятия, което вече допълнително ще натовари и нашите семейства, съгражданите ни. Защото се опитваме да препятстваме, без да се съвсява паника. Това са в момента пусните разговори на доктор Николова с главния държавен здравен инспектор и, доколкото знам, на инспектората по образование, с министъра на образованието днес също са имали такива разговори. Министъра на здравеопазването. Министъра на здравеопазването също. Благодаря.
14 часа ще бъде в зала 1, няма промяна към настоящия момент. Ето ясно. Съобразно заповедта ще бъдат всички разпореждания на Националния оперативен щаб ще бъдат приведени в действие. А този щаб, който беше за 12 часа за учениците, ще се състои ли утре, след като вече тя беше удължена до 11? Говорим за другия грип. За грипния комитет. Няма отменяне на грипния комитет към настоящия момент. Това, което знам, че РЗИ и Русе, заедно с институциите, които са включени в грипния комитет и с регионалното управление по образование, ще проведат този комитет. Все пак той е нужен във връзка с издаването на заповедта за удължаване на грипната ваканция при учениците, която до настоящия момент в Русе включва дата 6. С националната заповед вече до сряда, не 6, извинявам се, да, вече до 11-ти. И като се установи броя заболели ученици, може да бъде удължено по решение на грипния комитет и за повече дни. Има ли достатъчно предпазни облекла за социални работници, както каза премиера, че ще ги пази за екипите на спешна помощ? Към настоящия момент е потвърдено от страна на РЗИ, че има достатъчно предпазни облекла. Предполагам, че вече са... Каза, че са получили 600, дала е 100 на болницата, пък спешна помощ да се оправят. Как да се оправят? Де да ги вземат? Сега, по мои данни, с разговор с ръководителя на болницата, само при него има 300 вече облекла, отделно от тези 100. Отделно съм разпоредил да се закупят маски първоначално 1000 да има в общината, тъй като има и русенски производител, мисля, че Юта. И казах да се закупят при необходимост, те се произвеждат в Русе. Ще закупим 1000. Отделно всички други готовности в сферата на сигурността, защото тя общината фактически има палатки, има маски, има реална сила да преведе мерките в изпълнение с органите нашите, дирекцията за сигурност. Сме направили инвентаризация, идея за палатки, за места, където да се настаняват и такива неща. И поддържам връзка и с директора на болницата. Палатки? Палатки? Всякак. Кога да настанявате с палатки? Ние сме готови за всяка вид криза. От малка до голяма. Ако гръмето не рестарваш? Защото вирус няма да от палатки. Към настоящия момент има осигурени защитни облекла, има и резервни варианти при нужда от агенцията по храните, облеклата евентуално да бъдат използвани, които бяха използвани при африканската чума по свине, така че имаме опции да реагираме адекватно при необходимост. Общината не може да каже няма. Значи, когато трябва нещо, трябва да го имаме. Това сме направили тази седмица. Всякакви възможности. А верно ли е във филта се правят маски? Да. То по носа ни? Да.